Господ ни учи да не крадем. Всички в този свят сме братя и сестри. Ти би ли откраднал от близките си? Господ е казал да се обичаме, а не да се мразим. Господ забранява да вдигаме ръка срещу по-слабите. Всички сме Божии чада и трябва взаимно да се закриляме. Престанете, деца! Трябва да уважаваме по-възрастните. Не забравяйте, че те са ни отгледали и са се грижили за нас. Хей, стопанино! Господ на всеки от нас е дал работа и трябва да я вършим старателно. Трябва да се вслушаме в Словото му, защото Той ни е сътворил този чуден свят. Трябва да работиш на нивата, а не да спиш по време на работа. Прягай животното, а работа те чака. Реших да отида при царя, понеже чух, че по цял ден се тъчил с вкусна храна и изобщо не се грижил за народа. Царю, Господ ти е дал тази власт, за да си грижиш за народа, а не да си пълниш хазната с парите на хората. Не ме интересува. Господ е казал, че ще съди всички властници, които ограбват несправедливо. Откъде да знам, че Бог съществува? Ето виж, това е словото му. Тук пише. Царят се оплаши и се покая за живота си. Той започна да раздава от парите на сиромасите и започна да се грижи за народа. И понеже нямаше деца, реши да ме осинови. Така аз станах принц. Това е пепеляшка, за която сега ще ви разкажа. Тя е дъщеря на един богат благородник и живее в същия град, в който и аз живея. С нея се запознах на царския бал, но с нея се бяхме виждали много преди това. А как е станало това, ще ви разкажа след малко. Казвам се Пепеляшка, а хората ме наричат така, понеже спя в пепелта на огнището. Моята майка почина наскоро, а моят баща се жени за друга. Моята мащеха не ме обича, понеже не съм истинска дъщеря. Тя има две дъщери, които много си приличали и мен не ме обичат. Цял ден ме кара да работя, да мета, да чистя, да готвя и други куп неща. А двете ми сестри по цял ден лежат или се гледат на огледалото, коя е по-хубава. Тази повлекана е толкова добра и красива, че направо ме дразни. Тя превъзхожда моите две мили дъщерички. Има толкова нежен глас. Очите й са едни такива големи и топли. Не, няма да я бъде тази. Ще й направя живота черен в тази къща. Момиче! Ела при мен. Идвам, госпожо. Искам до края на деня да избършиш праха, да измиеш прозорците и да изметеш стълбите. Чули? А от тук нататък всеки ден ще готвиш, ще миеш съдовете и ще подреждаш стаите на дъщеричките ми. Ясно ли е? Да, госпожо. Живота в двореца започна да ми омръзва. И аз често излизах на разходка с моя кон. Както се разхождах, погледнах и видях едно момиче, което бършеше прахта от прозорците. Това ми беше първата среща с Пепеляшка. Исках да се запозная с нея и затова реших да я посетя. Почуках на вратата и влязох. Пред мен застанаха двете дъщери. Живее ли тук едно момиче? Няма такава тука, отговори ми едната. Аз съм принца, каня ви всички на бал. Тръгнах си много щастлив, защото вярвах, че тя ще дойде до вечера на бала. Сърцето ми толкова много се радваше в мен, че с нетърпение чаках да дойде вечерта. Ставай, мързелано! Нищо не си свършила днес, а на всичкото отгоре си почиваш. За наказание ще спиш на тавана и то не на легло, а върху бодливия сламеник. И ще ядеш само поведнъж на ден. И само да те видя още веднъж да ми лежиш. Ясно ли е? Извинявайте, госпожо. Поканени сме на кралският бал, да! Ох, ще сложа роклята си от червено кадифе с английска дантелена гарнитура и принцът няма да може да устои на красотата ми. Бебеляшке, донеси ми я веднага. Ох, аз пък ще си облека синята рокля с наметалото от златни паети и със сигурност ще бъда по-хубава от теб. Принцът ще избере мен за съпруга, мен. Кръстницата докосна от дрехите на Пепеляшка и те станали превъзходни, а пантовките й от обикновени станали кристални. В градината имало тикви. Кръстницата докоснала една тиква и тя се превърнала на прекрасна каляска. Мишката се превърнала на бял кон, а плаха на кочияш.
Пепеляшка се качила в коляската и тръгнала на бала. Нейната кръстница й казала да се върне преди 12 часа. Ако закъснее и минутка по-късно, коляската щяла да се превърне отново в тиква, а конете в мишки. Щом стигнала до двореца, Пепеляшка се затичала напред, понеже била закъсняла за бала. Тя толкова се радвала, че може да види принца, че не обръщала внимание на придворните, които очудено я гледали. Когато влязла в залата, всички танцували. В първия момент Пепеляшка се притеснила, задето нахълтала така внезапно. Случайно тя погледнала към принца и той погледнал към нея. В залата имало и други дами, които танцували прекрасно, защото всяка една от тях искала да бъде забелязана от принца. Ах, колко е красива! Откъде ли взела тази рокля? От каква ли тъкан е направена? Не съм виждал по-хубаво момиче. Още утре искам същата прическа. Някой познава ли? Не съм виждал до сега. Не съм виждал до сега. Се казва... Познавате ли? А иначе е много хубава. Пепеляшка започнала да танцува, защото й станало неудобно от това. Тя танцувала с такава лекота, че събудила възхищението на всички присъстващи. Движенията й били леки и грациозни. Щом видял нейния танц, принцът също започнал да танцува. И понеже искал също да събуди интерес, започнал да танцува казачок. Един от любимите му танци, който виждал да танцуват в Русия. Движенията в този танц били по-различни от общо приетите норми, но представлявали интерес за дамите, които присъствали в залата. Пепеляшка танцувала толкова хубаво, че принцът коленичил пред грацията на нейното изящество. Той поел нежно ръцете й. Самият танц предизвикал в него вдъхновение за поезия. Принцът започнал да възпява своята любов в красиви стихове. Бавно идващи, като есенна мъгла, сиво разкрасена, като ден на самота. Мечтите ми в надежда, даряващи с цвят, душата ми е път, разцъфнал и богат. Когато съм сам, съм беден и богат съм с надежда, че когато те срещна пак, ще бъдеш с мене нежна. А стихове не бях писал от годин разстояние, готово е да диша моето съзнание. Ще ги прочета на глас и мене и да стоплят. Есенното слънце зад каменният облак, като хризантеми пак цъфтят и ще бъде пролет. Моят ден чудесен е, като въздушен полет. Сам в тишината пак диктуваш в мене мисли, че в света от изражения с тебе пак сме чисти. Ще те открия аз, скрита от тревоги, върху есенен килим с черти печално строги. А разходката с мен е като път по магистрала, тъй широк и действен е, като петно в картина бяла. Сякаш от нещастие с радостта и игра тързае, кой ли път е следващ и да напише тя не знае, и кой ли ъгъл да изправи в душата безутешна, в онзи свят от рози, където ще те срещна, да ти поднеса букет, е пак ретро, но с надежда, че пак ще бъдеш моя, надежда безпогрешна. Както танцуваше, изведнъж Пепеляшка се смути. Изглежда моята поезия и развълнува дълбоко в сърцето. Започна да се държи така, сякаш искаше да се махне от мен.